Какво работиш? Учител съм по български език в съседното училище. Докторите в Смолян нищо не можаха да направят и се наложи баща ти да го докара на болница в София. Не знам, пак не ми се вярва. То такава красива жена, аз не съм виждал такива контролерки, наистина. По никакъв начин няма да я лишавам нея и бебето от каквото и да било. Искам го това дете. Водят към теб. Значи, искам да ти кажа, че аз вече само без билече пътувам. Изобщо няма да си купувам абсолютно никакви такива билети, карти, изобщо не ми трябва. Ще си пътувам без билетче, после идвам, плащам си глобичката и така. Не става така. Така си я плащам. И мъже контролери, които няма да са толкова добри, глобата ще ти излезе солено. Така, че... аз при тебе, значи като тебе те видя и ще кажа нямам билет и това. И да имам и да нямам билет и това. Добре, трябва да тръгвам, не, ще чакай, закъснея. ще пием по едно кафенце. Имам голямото желание, повярвам ми, ще закъснея. Глобите са много по-големи от тези, които ти трябва да плащаш. Ама ти в рейса никой няма да те разбере изобщо, че не си го проверила преди 20 минути. Не, това е работата ми. Аз завися от нея. Там си изкарвам парите, моля ти се. Ще се чуваме. Добре. Това, че не губих Коки, не означава, че не губяваме нередовните пътници. Той беше просто едно изключение. Къде тръгна, бе? Коки, аз стигам пак до болницата. Ще се наложи да отвориш заведението, ще закъснея. Ма защо всеки път аз отварям заведението, не мога да разбера. Значи, или ми дигнете нещо заплата, или не знам какво. Моля ти се, знаеш към кой да се обърнеш, не ми е до това в момента. Звъни на Боби и се разберете, ако искаш да ти дига заплатата. Мръдни. Затвори. Гледай поне по-бързо да дойдеш. Напоследък само аз работя в това заведение. То по-добре аз да го бях купил. А пък и нямам свободно време. Аз кога да си пиша книгата? Софи! Ставай! Не, остави намира, бе. Какво стана? Ставай бързо, много е важно. Ставай. Ай! Бързо ставай! Ненормалник. Няма ненормалник. Ставай, защото трябва да свършим една работа. Каква работа? Трябва да ми намериш някой издател за книгата, защото трябва в един много голям тираж да правим поне 250 милиона копия трябва да направим. Човека трябва да се срещнем с него. Ти познаваш всичко знаеш как се прави. Аз не мога сам да го направя това. Ставай! Ти ненормален ли си, какво? Тая откачалка колко може да ме събуди по такъв начин? Той не знае ли, че аз в такъв момент човек убивам? Ще му търся издател. Стига! Искаш ли филийка? Имаше пиратка тук в кремасиното, ти гръмна на детето. Да, искаш ли по тебе малко? Не искам. Това изпълни бръчки. Това кафе на кой? С тебе. Има ли захар? Не, специално. Мляко? Да си взема ли малко? Добро утро! Няма така. Добро утро! Чакай, ще ти направи филийки. Кой иска да хапне? С крема сирене. Много хубаво. Така сочно намазано. Има ли чайче? Има кафенице. Всичко си направила и станала рано и всичко направила. Да. Как така? Толкова рано си станала. Така ни дойде ми ентусиазма да ви заразим, да ви направя закуска. Имам една идея. Вечер искам да поканя Бранко на вечеря тук. Значи къде ще ходим? На театър? Или на какво? На кино? Къде трябва да се изнасяме тук? Никъде не се изнасяте, защото идеята ми е да ви запозная с него и да го видите. Той как така господин Тузар реши да дойде тук? В смисъл, нещо трябва да правим. Омари. Не. Стриди. Да вземем сьомга. Стриди. Много ми е интересно какъв е този прословут Бранко и се радвам, че най-накрая ще го видим. Не, сериозно, моля те. Много е важно за мен. Искам да го запозная. Аз искам да се запозная с него. И
Хора от Хайлайфа да видим, да се вика. Да, всичко ще мине перфектно. Аз Можеш ти обещавам да ти помогна за всичко. Ще сготвим, ще изчистим, ще подредим. Как трябва да се обличаме? Костюми или какво трябва? Стига сега вече. Значи, Прекаляваш. връзката е задължително. Само по вратовръзка. Да я вземете хареса и какво правим после? Опа! Чакай. Добре, слушай, може ли да отидеш да напазаруваш някакви неща? Сега ще видим точно какво ще ни трябва. И отидеш до магазина да сготвяме. Добре. А ти знаеш ли какво обича? Не съм Черен хайдер. съвсем наясно, но ще измислим нещо Не знам, искам да е традиционно и да е вкусно. Знам, че ще готвиш уникално, така че ще се станат нещата. Добре. Миш-маш. Друсен кебаб. Време е да запозная приятелите ми с Бранко. Надявам всичко да мине добре и да се харесат. Кой се къпе тук? Мали, отиди ли? О, значи. Какво правиш тук толкова много време? Майката са, това ми помага. Да ти помагам? Кой ти помагам? Марио! Изчезвай. Ама вие двамата... Всичките ли сте изреди в тази баня? За взети вече да се оправя на спокойствие. 3 години мога да Стела, ти, София, Боби викнете, ако си ти това дойде. Айде, излизай! Така е като си Ти хората всичките. Тук са само жени и какво очакваш? отворена врата. Отворена е. За къде бързате? Не, за малко да не хванете. Добре, че с тила едва сме спечени лъжце. Боже! Марио! Бързане, ще чупим банята. Изчезвай! Внимавай, моля те! Какъв си червен? Червен съм. Какво стана? Искам да те питам за нещо, защото се притеснявам и не знам дали... Искам просто да чуя мнението. Кажи. Става въпрос за... Обадиха ми се от... Някакви хора ми се обадиха за някакъв рекламен календар. И ми исках да те питам според тебе дали е окей това нещо, защото аз съм диджей, знаеш много добре, че се занимавам с музика. А искат да те снимат в този календар? Да. В смисъл, моделската професия не ми е присъща със сигурност. Какво има? Ма чакай, ти се притесняваш от това, че не си била модел? Погледни се, момиче. Просто не знам дали ще ми е окей, дали ще ми отива това нещо, защото все пак... Как няма ти отива? Все пак аз по друг начин съм свикнала да си изкарвам парите, разбираш ли? Виж каква си хубава, ще те вземат. После не се знае къде могат да те забележат на други места. Добре, а за какво става въпрос? Първото, което е, за някакъв календар, снимките обаче не са в София. И за някакви селскостопански неща, човек, не знам. Някакси не ми звучи много добре да рекламирам точно такива неща, но пък хонорарът е доста примамлив. Селскостопански ли? Селскостопански ли? Да. Не ме Отивай. Не знам. Това е хонорар. Виж, това първо е хонорар. Някакви така хубави стабилни пари дават там. Второто, което е после веднъж като те харесат, те ще викат навсякъде. Въобще не се притеснявай за това. Не, просто разбираш ли, свикнала съм по друг начин да си скарам парите и това е нещо ново за мен. Дано да сме убедили Теодора да отиде да се снима. Така хем ще се разкара от София, хем ние ще сме сами. Ставай. Нито мога да се наспа. Взех да се чудя защо въобще дойдох. Мите, я кажи сега, Малелю, защо с красото нищо не се получи? Лело, моля се. Не дай. Нито е мой тип, нито се пасва ми нищо. Ма Краси е добро момиче, бе. То може да е добро, ама Лена на мен като не ми пасва. И на тебе не ти пасва, не дай сега така. Не ми харесва се, макар и като... Какво да не те карам? Не е мой тип, казахте. Тогава аз ще ти намеря едно момиче. Няма нужда, Лело. Моля се, аз не съм малко дете. Качили са на 12. Ще ти намеря момиченце, което не можеш и със свеж да го откриеш. Добро. Не. Гърбав ли съм? Не. Да ти сипа ли още? Не. Голям бил. Щял да си намериш сам момиче. Като гледам колко си е намерил, айде, ако не съм аз, да му намеря аз някое свестно момиче, така ще си остане и стар Ергенин.
Какво е това нещо до късно? Ходи нагоре-надолу. Сутрин не може да стане. Ма не дей така, моето момче. Ма какво отиваш? Айде, сега не искаш да ме слушаш, нали? Слушам те, Бележо. Трябва да слушаш ме, да. Ще умреш. Ама... Ще те заколя, разбираш ли? Софи, става въпрос за нещо много важно, което ми е живота в момента. Разбираш ли? Значи не може... Искам услуга от тебе. Какво? Охо, на път как умреше, бе? Ти е направил палачинки, работи. Котенци ми, браво, миличка. Ма ти служила главната, не знаеш, че не обичам да... Направя ни палачинки, вече, братче, кой знае какво. Аре, стига. Благодаря ти. Аз седна до Коки. Какво искаш? Също. Благодаря ти, да. Ви палачинки ли си мислиш ми направиш? О, Марио, ако обичате... Чиника за мен има ли? Прибори, чаши... О, бобка. Как е, бе? Те, второто име да не ти е наглед, случайно. Чакай, ма, Защо така се държите? Значи, виж, Той ми е на гости. няма проблем. Щом ти е на гости, няма проблем. Просто как ме знам. Има ли място за всичко? Сяди много ясно. Не, моля те, Щом е твой гост, няма никакъв проблем, успокой се. До сега не е имал случай, в който Марио се появи да не е станал проблем. Надявам се този път да е изключение. Ама да си даме една палачинка. За първия тираж съм предвидил 250 милиона копия. Как се казва? Чашка, подай, ако искаш и на Коки. Ще видиш. Казва се как се казва. Между другото, даже да ви кажа сега, за корицата, на втората корица, нали, всеки автор си има снимка. И понеже Дани най-добре ме познава от... В смисъл, няма кой друг фотограф да викна, кой да ме познава така добре. Да ме ти го направи без пари? Не, той ще... Няма такова нещо. Той ще ми направи снимки за корицата. Айде да видим стали или дали ги е направил. Диетични са. Това с фотосесията е супер идея. Сега остава да допиша книгата, Софи да ми помогне с издаването и става бестселър. Лоши ли са новините? Стига, не се разстрой, бе. Да, лоши са новините. Надежда няма. Ти разбираш ли? И кой е виновен за това цялото? Ти. Ти го докара до тук, бе. Не съм виновна. Ти си виновна за всичките проблеми в нашето семейство. Ти. Виж го тук докара. Добре, може ли точно сега да ми крещиш, когато... 6 годините няма, ти сега идваш тук да ми ревеш ли, бе? Да се сещаш, че имаш семейство ли, бе? Няма да го виждаш. Поне да влеза да го видя. Казах, че няма... Стига. Ти ще спиш на страни. Няма да го виждаш. Чезвам. Коки, какво правиш тук? Много хубаво си. Не си ли отворил бара? Мисля, че си там. Трябва ми Дани, бързо го викни. За какво ти трябва, Дани? Защото имам важен разговор с него. Айде отивай. Дани! Ела, че си имаме гости. Коки. Идвам, защото ми трябваше много една важна работа да свършиме. Слушай ме сега внимателно. Така, значи, понеже ти ме познаваш много добре, знаеш нали всичко за мене и трябва да ми направиш снимки, една фотосесия, такава авторска на автор, на писател, писателска, разбираш ли? Много хубава трябва да е обаче. За... Писател ли си станал?
Ти не знаеш ли? Книга? Аз книга. Така за оцветяване? Не бе, книга. Трябва втората корица, слушай са, на втората корица, нали, всеки автор има снимка. Трябва да ми направиш такава, която... Накрая, добре, окей. Слушай, трябва да я направим такава снимка, че в момента, в който само снимката като вид, как не, това ще е просто нещо невероятно и да си го купуват направо само като ме видят на снимката. Тебе като те видят... Само видех снимка в момента, така замисля с бърда. Супер. Нали? Добре. Книгата на Коки е поредната му лудост. Но не мога да му откажа. Много е смешен, като си вярва в нещо. Навит ли си? Навит съм. Браво, супер. Добре, давай да почваме. Сега, аз съм донесъл няколко визит. Коки, трябва да ходим да отворим бара, не може, имаме работа, няма как да стане това. Абе, чакай малко сега да му покажа тук. Гледай сега, взел съм още един шал. Защо се смееш? А ти защо си толкова несериозен? Имаме работа! Добре, ходим да направим, ако искаш в бара. Супер, добре. Сини, гледай сега. Тук имам, гледай. Искаш ли ходим да направим в бара? Там може да използваме малко интериора, защото имам някакви идеи по-така разчупени. Сега тук къде да ги правим, викаш на терасата? Докато ти му правиш фотосесията, аз трябва да взема и неговата работа. Супер просто. Ще я вземеш. Аз трябва да направя за книгата това. Айде, давайте да тръгваме, защото няма време. Чакаме долу, само си взема нещата. По-бързо, закъсняваме Айде, за работа. наистина. Айде, закъсняхме. Дани е моят човек. Даже някой лев ще да му дам, ама като стане известен. Ще го препоръчам на мои колеги, писатели, всичко ще стане. И така, още не се почна това кола, бе, момче. Аре, бе, брат. Моля те, бе. Гледай, трябва да направим нещо, разбираш ли? Ще направим, чай, че много ма такова главата. София отшла да ми взема някакво лекарство. Защо толкова много пиеш? На. Ти да се хапчеш София. Мога да стана, ще ми стане лошо, върти му глава. Ами хубаво, дай нещо по-сериозно. Мерси, душичка, много. Това няма да му помогне, да ти кажа. То трябва фуцика. Кой е това, бе? Това е за глава. Пи, айде пи, почай да работиш. Слави, ти какво правиш тук? Посветих една нова поема на теб. Чакай сега. Ти поет си, момче. В смисъл, нали се разбрахме вече? Разбрахме ли се? Какво се разбрахме? Аз без тебе не мога да живея. Ти си любовта на живота ми. Добре, вече го коментирахме. Тая възраст... Какво значение има възрастта? Оле, Господи. Ако се обичаме, възрастта няма никакво значение. Ма чакай, какво обичаш? Майко, ми дойде на главата. Признавам му, момчето наистина упорито. Аз ти казах, нищо не може да има между нас. Не ме разбираш явно. Не знам какво трябва да направя вече. Там отивай при съученичките си. Мен съученичките въобще не ме интересуват. Интересуваш ме единствено ти. Защото много те обичам. Ти си само в сърцето ми. Какво означава без тебе не мога да живея? Искам само това да знам. Ами аз не мога да живея без тебе. Аз ще направя някаква глупост, ако не съм с тебе. Може да се наготвяш с хапчета ли? Това е безумно. И с тия неща. Мога всеки работи да направя. Добре, за мен означава много. Това не е сериозно, наистина. Сериозно е, защото аз те обичам и смятам, че имаме бъдеще заедно да бъдем. Само това ми трябваше. Лабилен, влюбен в мен тинейджър. Не, върви си, моля ти се, на работа съм. Какви сте неща? Ако сега не поговорим, кога? Иначе. Искам да говоря. Аз каквото имах, го казах вече. Не мога. Добре, с Богом. Боже, майчице. Зофи, какво става? Ухажори? Да не е въобще смешно. Поемички. Поеми, тъйно е. Ромео. Ще му купуваш ли пъзели нещо на туторчета? Вас е смешно, обаче на мен въобще не ми е. Не бе, може да вземем влакче нещо. Влакче, да. Не, той просто мога да прави някоя глупост. Вие разбирате ли това? Ще видиш, ще направя някаква глупост. Мене само това ми трябва. Се самоубият някакви тинейджери заради мене. Ами ти още малко разкопай. Аз отивам да видя наистина какво ще направи това момче, защото аз се притеснявам. И аз го прибери. Я си го прибери. И къде тръгна сега, Софи? Аз съм сигурен, че той малкият блафира. Въобще няма да се самоубива. Това
спри да позираш. Дани, престани вече. Колко време трябва да ви чакам се наснимаш? Какво правиш в момента? Затова ли ти се плаща? Добре, в момента има много по-важни неща от барманството. Разбираш? Кое? Остави ме просто в момента. Не, кажи ми кое? Ми не виждаш, имам си работа, книга ще пише, това трябва да има Коги, ти снимка. не си я написал тази книга. Ще я напиша. Айде, идвай да... Е тук, е тук. Дани! Е тук, идеал. Да, бе. Още ли, бе? Разбира се. Не виж, че пречиш на клиентите. Погледни къде си застанал. Кариерата като писател ми е много по-важна, отколкото да седа тук и да обслужвам някакви простаци. Само ми е гадно, че си забравих вкъщи ръкописа, а можеш и с него да се снимам. Нищо няма. Абе, снимай! Коки, млъквай. Дай фотоапарата. Чакай малко, бе. Дай. Сега продължаваме. Чакай малко. Кажи какво. Болницата при баща ми. Какво стана? Брат ми не ме пусна да го видя. Обвиняваме за всичко мене, че аз съм виновна, че той се е разболял. Какви са тия глупости, бе? Как мога да обвиня за такива неща? Мисля, така мога да обвиня за всичко. Какви са тия тъпоти? Мога да знаеш, че нямаш вина ти. Стига си го мисля това. Да, бе, нямам вина. Аз те ги потърсих. Започвам да мисля, че брат ми наистина е прав. Може би аз съм виновна за състоянието на баща ни. Не го мисли, ти казах и не си търси вината в себе си. Пак ти го казвам. Не знам какво вече. Стига. Колки, дай ми ти парата, че да не форматираш нещо. Как така? Да, вземеш да изприеш всичко. На здраве. Айде. Ставай от тук. На работа си. Имам още някои снимки да направя, ще стана. Мисля, че има достатъчно снимки. Колко Айде, нямаш снимай. право по време на работа да сядаш при клиентите. Много Че ние си съжалявам, пиеме ако водка. ви досажда. Айде, просто. мърни. Пиете си водка по време на работа. Разбира се. Давай. Нали трябва да ми дойде музата? Давай, бе, Дани. Чуй един път. Добър ден! Добър ден! Здравей! Да те питам, имате ли компресор тук? Имаме. Може да те помоля да напомпаме гумите на мотора, че май са спаднали? Няма проблем. Тук отпред съм го оставил. Коя те притеснява? Предната. Само да те питам, туалетна да има тук? Да, ела. От тук вдясно. Да, благодаря ти. Защо? Не стига другата работа, ми сега и гуми трябва да помпя. Какво бе? Гледай какъв красавец, гледай. Гледай. Мотор. Разбират тебе и каквото. Ни прати казваше такъв мотор и ми навях такива спомени. Леле, такъв. Моя мотора, да. Васенце! Какво правиш, бе, машина? Боби, здравей, бе! Боби, къде си изгуби, бе, човек? Леле, не съм те виждал толкова много време. Как си? Какво правиш? Не му повярвам, че ти вижда мой живот. Добре изглеждаш, между другото. Благодаря ти. Къде се загуби ти? Какво правиш? Ще вземе, брате, това на живота и това е. Това е. Какво да правя? Ти как си, момче? Така, карам. Така караш, бе? Волно, както преди. Аз нямам време за нищо. Гледай, бишта между ми пак, гледай. Само тормоз ми налага. Не съм виждал Боби от страшно много време. Не се е променил въобще. Само не мога да повярвам, че е спрял да кара мотора. Едно време си лягаше и ставаше с него. Навсякъде искам да ходя с теб. Марио? Аз ще навсякъде с теб. Готов ли си? Готов съм, да. Ехо, Стели, много се пробва. Благодаря ти. Работа все пак. Ти? Какво става? Какво да става? Не искам да го пускам. Няма, не искам. Кажи, остави го него. Какво направи с това? Какво реши с снимките? С снимките ми нищо не съм решила още. Това е трудно решение, все пак. Трудно решение. Това е такава страхотна оферта. Трудно решение е било. Страхотна. Колко да е страхотна. Не знам какво ме очаква. В смисъл, това са 2 дни, в които ще съм извън София. Не знам какво ме очаква там, къде ще спа, храната, каква хотела, какъв ще... Първо на първо. Това е нещо, което, както казах, не трябва да се отказва. Защо? Защото е професионално. Тоест,
ще има покрай тебе хора, които да се грижат изцяло за външния ти вид. Това дрехи, коса, грим. За храната въобще не се притесняваш. Значи, аз съм се борила за всяко едно нещо, което съм постигнала, а на нея и се поднася всичко на тепсия и тя така с лека ръка мисли да го отхвърли. Не мога да разбера. А добре, какво ще правиш тук 2 дни? Седиш... така ще си хватиш на лючицата? Помисли малко. Ще отидеш, там ще снимат календар на корица. Не се знае после оттам откъде ще забележи някой. Знаеш колко манекенки моделки е така стръгнали от календар? Бе, това е така, ама... Използвай всяка възможност, която имаш, казах ти го. Да отида с непознати хора самата. Ама айдела с мен. Толкова сладка искам да дойда. Вие ще свършите работата заедно, нали? Ще ми е много спокойно, ако той е с мен, наистина. Айде сега, Марио, идваш ти с мен. Ставай. Теди, ако се съгласи и отиде за 2 дена на тези снимки, ще ми се отвори повече време за Стела. Не искам да ви пускам. Защо не останете още малко тук? Щяхме да си спретнем нещо, да хапнем нещо. Айде сега, ето, виждаш, оставаш сама. Сега оставаш. Лека работа. И измисли го по-скоро. Ще го мисля, да. Чао! Стела и Марио са прави, че причините да приема са повече, но все още съм на кантар. Иначе, как си ти? Как съм? Не така гръбна на живота. Напоследък беше само проблеми. Нямам време за нищо. Какво толкова е става? Беше такова неглиже едно време. Ще прозвучи като върне. Сядай тук да си кажем на здраве. Много се радвам. Живи здрави. За старото време. Проблеми само нещо награбиха напоследък. Защо така? Какво стана? Бившата знаеше. Малката вече стана голяма. Тя ти звъня даже? Да. Само проблеми с нея. Малката стана 18 години. Забременя. Как времето? Забременя? Да, на 18 забременя? Толкова изпоснах нещата, че просто нямам думи. Оттам проблеми, по които с бившите, страшни. Иначе бизнеса как ти? Работа бачкане. Ипотекирах се ревиза да мога да взема един бар. Андро, помниш ли го, Андро? Андро, да, помня го. Андро, нашия. Помня го, да. Арабият. Да, Андро Арабият. Това ме завече с няма да ти обясня колко много пари. И тебе ли, бе? Направо ти казвам, на този всичките ги завлече. Бременности, ипотеки, измами. Какво се случва с този човек, не мога да разбера. Трябва да се дигнем и да направим, както едно време, да направим едно кръгче на България. Аз не го искам, ама няма време, не си. Трябва да оставиш всичко. Ще се оправят и без тебе. Ще се оправят, разбира се. Големи хора са всички. Ще се оправят. Дай да се дигнем с тебе, да сложиме каските и да обиколиме. Много ми си иска въртена, за съжаление. Да залепиме малко мухи по зъбите. Залепиме мухи, не видях, че малко удобно. Лесно ме на Васко. Проблемите не се решават, като бягаш от тях. Но пък що не? Ще покарам малко с стар приятел. Аре, Мони. О, здрасти, Софи. Айде. Аз направо съм гроги. Искаш ли чай, че ти направя? Не искам. Краката са ми подути. Днеска ме смазаха в училище. Ох, портокали. Какво това, бе? Превръзки. Та Катя колко е зле. Забрави си превръзките в мене. Сега пак ще дава пари тази шматка. Ех, леле. Катя, защо си оставя превръзките в тебе? Защото хуй са ние такива малки кифленски чанти и даже и половината тетрадки са и в мене. Пазай ги. Хубаво, утре ще ги дам, нищо. Добре, де, не съм бременна. Знаех го още след прегледа при гинеколожката. Но наистина ми закъсня. И си помислих, какво ли ще стане, ако съм бременна от Дани. И се опитам да си го върна. Плана ми проработи и ми остана само да поддържам лъжата. Бива, става фотосесия, направо ми отрови деня.
За какво взимаш заплата? За свършена работа? Ти защо не ме слушаш? Значи, тук всички гледате себе си. Значи аз искам нещо да направя, аз искам някой ми помогне. Гледате себе си само. Работа. Не мога, Софи. Наистина ми дойде в повече. Днеска беше отвратителен, скапан ден. А Коки беше капака на всичко. Какво стана, бе? Защото си мисли за неговия Какво стана? Нищо, защото сутринта ми е супер криво, както бях в болницата при баща ми. Направо ти не можеш да си представиш. Добре ли е всичко? Наред ли с него? Не, обаче брат ми ме обвини за това, че баща ми е болен. Благодарение на мене била съм виновна за всичко. Не мога да си представиш как се държа с мене. Нали не те е ударил? Моля те, само това не ми казва, че... Не ме е ударил. Добре, Душичка, виж сега. Не го мислиш, защото той брат ти, нали го знаеш, че е кибритлия. Явно, защото го боли и сега баща ти, виж в това състояние, е нормално да го каже. Айде, не. Сега няма да плачеш. Всичко ще се оправи, той ще оздравее и брат ти ще спре да се прави на по-голямо. Да го гледаш болен, болнично легло. И брат ти, собственият ти брат да те обвинява, че ти си виновен. Много ми е гадно, мъчно ми е. Ох, то Коки, какво става? Какво крещи? Значи, не бе! Какво пак, Коки? Какво бе? Гледай сега колко букук ще направиш долу. Какво става? Какво става? Къде си остава? Забравя се ме отгоре на клетката и по фавор гледай какво е направил човек. На хармоника. Дай. Какво ти дам? Какво да направим сега? За разлика от Коки, por favor, вероятно е интелектуално ориентиран и обича литература. Коки, не се впрягай, ти си зарба, Ма вие какво се смеете, като това не може да се повтори? Аз няма как да го напиша същото. Що, в транс ли си бил? Какво ти ще кажеш? Не, веднъж напиши нещо, то не може да се напише втори път. Как да не може? Такъв талант като тебе, защо да не измисли още една такава книга? Щом един път си могъл, ще можеш и втори и трети път. Бъди убеден в това. Не го би, por favor, Вие уморили сте, бе. Да не го биеш. Коки, спокойно, не е край на света. Ще трябва да започна книгата наново, но този път няма да спеста от никой нищо. Ще си напиша всичко как се трябва. И книгата ще бъде скандална в целия свят. Митенце, представете си, Валерия. Какво е това, бе? Ти ще излезеш ли? Какво? Няма да излизам никъде. Не, имам повод, Митенце. Какъв? Ми влезте, ще видиш. И затова съм се барнала така. Влизи. Ти какво правиш тук, бе? А ти какво правиш тук? Прибирам се от работа. Аз пък съм на гости. То човек вече да го изтрах да се прибере тук. Каква неприятна изненада. Подобно. Направо ми се отяде. Стига де. Какво правиш тук? Стига де. На гости съм на Леля Гинче. На гости си седиш ли, ма какво? Мите, стига де. Престанете де. Още не сте се видяли. Бива ли такива работи? От вратата още и почвате да се карате. Не дейте така. Ето, че си хапнете сега кюфтенце, заповядай. Ето и на тебе заповядай. Митенцето Леля много работи. По цял ден. От сутрин до вечер. Вечер се връща капнал от умора. Я вечеря, я не ляга. На други ден пак на работа. Милото ми момченце. Гинче, чувала съм ги тези. Сигурно пак до сутринта виси по кръчмите с жените. Чували сме ги тези. Много знаеш ти. Знам. Стигате, пак почвате. Къде съм висял, какво прави си е моя работа. Бе, чакай, млъкни да видя момичето, млъкни. Вижте се. Ще се видиме, разбира се. Болно ми е, като гледам Митенцето, как така е самичък. Те с Иринчето много си подхождаха. Сигурна съм, че пак ще се съберат. Много ми се иска. Здравейте.
Здрасти. Първо дамата. Аз казвам Бранко, приятно ми. Да, приятно ми на мен. Бранко съм. Това са много близки мои приятели. Заповядайте тук. Се. Само да ги сложа. Вижте какви красиви цветя. Наистина много красиво. Поне. Благодаря. Надявам се, че ти харесват. Ще ги сложиме. Ето тук, да се виждат. Заповядай, сядай, сега ще ги сложа. Да, сядам. Малко салатка, за първоначално. Надявам се, че хапваш така малко средиземноморско. О, благодаря. Домакина изглежда много време. Всичко в Бранко ми изглежда перфектно и чак почвам да се плаша. Не знам, не е нормално да остана толкова дълго време сам. Галя, ти не си ми казал, че имаш толкова красива квартиранка. Аз трябваше да донеса още един букет. О, благодаря. Моя грешката, добре, признавам си. Изпуснала съм го този момент. Не се повтаря. Добре. Нещо друго. Чакай да видя. Дошъл на гости на Галя, а веднага се огледа в рая. Много мразя такива бастуни. Моля, вдигна първия тост за вечерта, за прекрасната домакина. За нейните приятели. На здраве. Здраве. На здраве. На здраве. Така. Хора, разкажете ми повече за вас. Какво правите, с какво се занимавате, Рая? Ами, аз по принцип съм хореограф. Преподавам. Но в момента ми се налага да бъда сервитьорка. Но се надявам така да ми се получат нещата и да се върна в моя бранш. Добре. Дани, ти с какво занимаваш? Какво правиш? Съм фотограф, обаче в момента така се случи, че трябва да прекъсна малко. За момента. Свободна практика, да речем. Ами аз, моля ми извините, ако нахалствам или по някакъв начин влизам в личното пространство, но имам фирми в София с доста офиси и ако ви трябва работа, мога да задействам нещата. Примерно, нямам позиция за хореограф. Някой от офисите, но според мен един глас справиш много добре като офис менеджер, да кажем, или пък Дани, имам няколко рекламни отдела, които ти би могъл... За момента не търся работа. Силни сте, защото... Мерси. Офертата, аз се извинявам пак, ако... Ще слушаш така, човека просто предлага работа. Нищо да, просто моята не си търся работа. Не ме разбират погрешно. Дани си е прав за себе си и аз смятам, че човек трябва да си преследва мечтите. В крайна сметка да се бори да постигне това, което е в главата му, сърцето му. Така е, абсолютно. Бранко е много симпатичен и внимателен мъж. Не знам защо Дани не го хареса. Човека ни предложи работа, за да ни помогне. Не виждам нищо обидно в това. Айде на здраве! Еми така. Айде на здраве! Ще покажем на магазин. Гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд, без края, някъде напред, там където пася най-доброто за накрая. Здравейте! Много хубаво тук. Ехо, ела да се запознават. Това е мой много добър стар приятел. Здравейте, това е Софи. Тя работи при мен, обаче се стреля по-рано. Здрасти, Здравей, Васко съм аз. Приятно ми е. Сабина, а това е Монката. Здрасти. Това е Монката? Симона. Не мога да повярвам. Много е пораснала. Събирка. Помниш как се напихме с тебе, когато се роди? И ти така ще кажеш... Седи там, миличка, да седне. Седи тук да си правиш запиена. А колко къде е, бе? А? Колко къде е? Косим депресия, Бобка, Защо нещо депресия? страшно е, разбираш ли? Какво стана? Какво говори цяло книгата? Някакви страници. Ръкописа, то Ще му мине, колко той е добър писател. Само няма да дойдела. Какво ще му мине? Третата световна. Айде са, трета световна, ще му мине. Как е? Да малко да го видя. Айде, влез, седи си. Какво правите, бе? Здрасти. Как е? Здрасти, здрасти. Да си правиш за пиено. Как си, какво правиш? Нищо, идвам да видя колко ще се сдобрим. Не се пробвай. Не се пробвай. В черногледата въобще няма да се. Айде. Айде, време вече. Било ли сто не в настроение? Ай, стига. Пробвай. Отивам да го видя. Айде. Не бил в настроение, не му се говорил, не ме интересува, аз искам приятела обратно. Не ми се говори! Не ми се говори!
Имаш ли минутка? Какво правиш тук пък ти? Искам да говорим. Отдели ми една минута само. Слушам. Значи, първо искам да ти кажа, че адски много съжалявам за тая глупост, където направих. Искам да ти кажа, че си ми най-добрият приятел. Просто така простия... Не знам. Приятели сме да се караме за една жена, за глупости. Не върви. Трудно ми е да говоря, знаеш, но... Нито работа ми спори, нищо като знам, че сме скарали. Толкова моменти, ситуации сме преживели заедно, сме се оправили. Просто искам да знаеш, че те обичам и си ми най-добрият приятел. Това е. А за какво го направи тогава, като знаеш, че ще се скараме? Защото не мислих и толкова ми е къла. А и плюс това вече наистина никакви отношения нямам с Камения. Виновен съм, признавам. Но съжалявам дълбоко. Добре, слушай. И на мен ми е много гадно да знаеш, добре, приятел. Няма какво да го лъжа, да се правя, няма какво да те лъжа. Но искам да ми обещаеш едно. Кажи. Че никога повече няма да се повтори това нещо. Заклевам се, как? Никога няма да ми предаваш. Няма, витишичка. Беше ми много гадно заради историята с Камелия, ама пък мина ми. И сега трябва да се държите много здраво, защото Коки ми така се връщат. Коста? Какво правиш тук? Нищо, имахме свободен ден от турнето и исках да те видя. От кое турне? Аха, това да. Аре, стига, човек. Стига се правила. Какво се правя, не е ли така? Искам да поговорим. Имаш ли време? Марио, кой долу на бара? Колегата ми, кой? Свършиха лимони, за това дойдох. Свършили са лимоните. Слизай долу. Сядаме ли, какво правим? Сядаме, Айде. Не мога да разбера с теб защо занимава с този дечко. Защо не е за нея? Наистина си мислих много тия дни и много ми липсваш. Искам да се върнеш при мен. Искаш какво? Да се върна. Да се върна при теб. Миличко. Значи, ти не знам как си представяш аз да се върна при теб, при положение, че постъпи по този начин с мен. Казах ти, че се извинявам. Наистина не мисля какво правя. Окей, да, признавам си. Беше ни много хубаво заедно. Наистина си голям сладур, но това просто няма как да стане. Сигурен си? На 1000% убедена. Така че... Добре. Марио може да не го показва, обаче аз съм 100% сигурна, че ревнува и тази вечер няма да спим в квартирата. И отиваме на къмпинг с моторите, да палихме един огън, съблекахме дрехите и нощно къпане правим. Влизаме вътре, плуваме, правиме каквото правиме, излизаме навънка, обаче какво се оказва, не е това огъня, дето сме си го напалили. И какво да видим там? Ачи две мацки, страхотни. И ахо-ихо с тях, обаче се оказа, че те не са българки. Те някакви чехкини. Изкарахме си невероятно, невероятно. Ева, братата ни. Ти си голям тигър, ей! Да, блажени времена бяха. Много ми лица това безгрижи. Боб, а той Кьорко тук пиян, нали? Да, абсолютно. Чувам ви, ей! Овъртян викаш в пясъка. Казвай още, айде разказвай. И чакайте да ви кажа един друг случай с него. Аз какво правя тук? Не мога ли човек да се усмисли с дом да заболява с приятелите си? Здравейте. Ами, аз съм си у нас. Случайно разчистайки вкъщи, подреждайки документите, намерих копие от нотариалния акт за тази квартирка. Сделката за която е изповядана един ден преди да излезне нашето решение за развод. Така че колкото е мое, толкова и това, скъпи. Повери си в тези документи, ако искаш.
мечти луни, небе, море. Никола съм аз за книгата. Тъпа книга. Имаш някакъв план за Корица. Трябва да видим нещо да прочетем. Къде си, бе, момче? Къде си? Видяваш, че има кафенце ли? Не точно. Половината апартамента.